Ина, ставай, ще излизаме петък е. О, не, ти отивай. Аз тази вечер имам среща. С кого? С японска технология номер 1 в Япония. Аха. Понякога най-добрите планове за петък вечер не включват шумен бар, грим до полунощ и съобщение къде сте. Понякога планът е 10 минути за теб, за кожата ти и за малко спокойствие. Blue Green Mask Lift на Яман не е просто лед маска. Това е интелигентна японска технология, създадена за домашна грижа с усещане за професионална процедура. Тя комбинира синьо-зелена LED светлина, червена LED светлина и EMS стимулация. Технология, която работи като нежен масаж на лицето. А най-впечатляващото? EMS сензорите сканират кожата и третират различните зони по индивидуален начин. Синьо-зелената светлина е подходяща за кожа, която има нужда от по-равномерен тен и грижа срещу несъвършенства. Червената LED светлина подпомага грижата за по-стегнат, гладък и озарен вид на кожата. Технологията е на Яман, японски бранд номер 1 в Япония, познат с клинично доказани резултати и устройства, които не са просто бюти тренд, а реална грижа. И както при всяка добра рутина, тайната е в постоянството. Само няколко минути на ден могат да превърнат вечерната грижа в малък домашен бюти ритуал. Добре, май аз ще остана.